Първото писмено свидетелство за това от кога е основан храма е с надпис 1241 година. Смея да твърдя обаче, че храма е съществувал много по-рано, може би 4 век, защото основното ниво на храма, Науса, е на археологическото ниво на ротондата Свети Георги. Така че може би тогава е обновен. Обновен, като някой го наричат царския комплекс на Севастократор Калоян, а други го наричат митрополитски комплекс. Защото един от немските пътешественици, Стефан Керлах, в 16 век, когато е обикалял Софийските църкви, нарича храма Света Петка в митрополията. Така че храма съществува отдавна, когато през 2002 година започнахме да правим ремонт на храма. Получихме в дар от негово преосвещенство велички епископ Сиони, тогава в битността си на ректор на Софийската духовна семинария, частички от мощите на трима светци. Свети великомъченик Пантелеймон, свети Теодор Стратилат и свети свещеномъченик Харалампи. Впоследствие, в процеса на този ремонт се откриха две аркозолни ниши с древна иконопис от 15 век. В южния аркозол, единствено запазен в по-голяма цялост, е образът на света преподобна Параскева Петка, а в другия аркозол видяхме образите на тези трима светци, чието мощи вече бяхме получили. Приемаме го като едно чудо, което е станало. Тогава и образите на тези мъченици се откриха и за визуално поклонение. Друга светиня, може би най-голямата светиня, това е проскинитарийната икона на света преподобна Параскева Петка, като отдолу в нарочен проскинитарий са поставени нейните мощи, частичка от светите и мощи, която получихме в дар от Видинската света митрополия през 2014 година. Друга светиня, която имаме в храма, това е чудотворната икона на свети великомъченик Мина, пред която множество свидетелства имаме за чудодейни изцеления на много хора, които с жива вяра са пристъпили и молитва към него. Още една светиня, която през 2014 година получихме с благословението на митрополита на Керкера, господин Нектари, негово високо преосвещенство, осветена пантовка на мощите на свети Спиридон. В дар през 2018 година получихме проскинитарии с иконата на света мъченица Петка Римлянка. Нека хората да не я бъркат със света преподобна Параскева Петка, покровителката на този свят храм. Тя е мъченица за вярата. Всяка една светиня в този храм привлича като духовен магнит хората към себе си. Така към себе си привлича и
дървото на свети свещено мъченик Терапонт. За него знаем малко. Исторически погледнато се упоменава, че 1888 година това дърво е пазено в женското отделение на храма, т.е. то вече е било тук. И че на него е бил обесен мъченик за вярата Терапонт. Всеки, който пристъпва с вяра жива и молитва към тези светини, към този храм, получава удовлетворение на своите духовни потребности. Бог чува всяка молба и изпълнява всяка молба, която е потребна за спасението на човешката душа. Много често се питаме, и добре, аз се молих, затова пък не го получих. А ти осъзнаваш ли за какво си се молил? А ти наистина ли си се молил за нещо, което ще помогне за спасението на душата ти? Или просто за някакво материално благополучие? Или нещо далеч от духовността? Затова и често търпим. Търпим незгоди, търпим изпитания, каквото е в днешни времена. Но с живата си вяра и с добрите си дела можем да преодолеем всичко.